правиме нещата подробно, докато ги учим, за да може после умът ни да работи по-подредено. Така че вместо от тук директно да дойдеме тук, това, което ние правиме, правиме разширен запис. Умножаваме това по цялото това, т.е. първи едночлен с целия многочлен, после втори едночлен с целия многочлен, после третия едночлен с целия многочлен. Как се умножават многочлени? И тук нарочно съм избрал един по-сложен израз, за да видим как можем този израз да го направим по-прост. По-прост в смисъл на това, че докато решаваме да не се объркаме. По принцип, когато се умножават многочлени, това, което трябва да стане, е трябва да се умножи всяко с всяко. С червеното показвам кой с кой трябва да се умножи. Този с този, този с този, този с този, после имаме този с този, този с този, този с този и накрая, малко трудно ще го опиша, но просто ще го кажа, единичката трябва да умножиме с всички останали. Трудността, когато решаваме такова нещо, е, че накрая ще имаме една объркана работа, ще имаме прекалено много неща написани, които в последствие няма да можем да проверим дали са верни. Затова това, което аз вчера показвах на моя ученик, беше следното. Разделям си задачата на части. Какво значи на части? Ами означава, че вместо да правя наведнъж всичките тези объркващи умножения, това, което аз ще направя е, ще извадя ето този многочлен, ще ми бъде като нещо като общия многочлен, по който първо ще умножа х квадрат по него, после ще умножа х по него и накрая ще умножа единицата по него. Х на втора по х на трета минус х минус 1. Тук имам плюс, значи плюс х, това е х, по това цялото, х на трета, минус х, минус 1, и накрая плюс 1 по х на трета, минус х, минус 1. Вместо да го правя наведнъж, аз го правя на две стъпки. И сега ще направя това, което горе го бях обозначил. Ще умножа х квадрат по х на трета, ще умножа х квадрат по минус х, ще умножа х квадрат по минус 1 и ще го напиша точно както го казвам. Все още няма да се правя на умен или на бързо смятащ. Просто си пиша х квадрат по х на трета, така, плюс х квадрат по минус х, плюс х квадрат по минус 1 и няма да имам място. Е, затова не ги харесвам вертикалните видеа. Вижте как с вертикално видео не мога да напиша достатъчно, нямам достатъчно място да пиша. Така. Плюс, но къде съм стигнал? Значи аз съм направил това по това, това по това, това по това. Значи е така, като се обърка човек, трябва да се върне назад, да види докъде е стигнал, за да си спомни. И продължаваме напред. Когато сме тук и го правим наведнъж, малко е по-трудно връщането назад. Затова този метод, който показвам, той е подходящ, когато е по-сложна задачата и трябва да можем да се върнем назад, за да си поправим нещата. Аз съм стигнал до х квадрат по минус 1. Ето го тук. Сега имам х по х на трета. Плюс х по х на трета. Плюс х по минус х. Плюс х по минус 1. Плюс... Аз не обичам този начин на
на два реда да има равенството да е така разпърчетосано, но в случай нямам как да го направя по друг начин. И после имаме това да го препишем, защото едно по това си е същото. Х на трета минус х минус 1 е равно. И сега това, което трябва да направя е тук минусите да ги изкарам пред скоби и да направя умноженията. Тук х на втора по х на трета е х на 2 плюс 3. Изкарваме минуса пред скоби и става х на втора плюс 1. Пак изкарвам минус пред скоби. Имаме х на втора. Тук си имаме плюс х по 1 плюс 3. Тук изкарваме минус пред скоби. Х по 1 плюс 1. Тук изкарваме минуса пред скоби. Минус х. Тук имаме плюс х на трета минус х минус 1. Това е равно на х на пета минус х на трета минус х квадрат плюс х на четвърта минус х на втора минус х плюс х на трета минус х минус 1. Подчертавам подобните. С вълнообразна са х квадрат, с две черти са х на трета, с една черта са с хиксовете. Х на пета нямам други, като единичката нямам други. Е равно. Пиша си х на пета. Ако имах повече място, щях да ви покажа, че просто щях да ги напиша в този ред, в който са, и после да ги преподредя, но няма да имам къде да го напиша, затова ще го направя наведнъж. Х на пета, следващото с най-голяма степен е х на четвърта, което нямаме друго като него. Значи пишеме плюс. Плюсчетата и минусчетата са пред едночлена, за който става въпрос. Тоест, аз ако съм тръгнал х на пета и след това ще е х на четвърта, плюсът от х на четвърта е тук. А когато стигна до х на трета, тогава ще мисля за знака пред него. И сега х на трета и минус х на трета и х на трета се съкращават и те изчезват, но ето забравих. Първо пишем х на четвърта. Х на трета и х на трета се съкращават и изчезват. Х квадрат, имаме минус х квадрат и минус х квадрат става минус 2 пъти х квадрат. Минус х и минус х става минус 2 пъти х и минус 1. Този метод е полезен, когато задачата е по-сложна и тогава аз му викам на това по-разширен запис, вместо да правя всяко с всяко, което директно от тук да дойда тук. Аз и някой всъщност това, което правят е, че от тук идва директно ето тук. Имаме ли 9 броя едночлени? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. И някои го правят ето това цялото нещо на ум, което няма лошо, когато човек е по-опитен да го направи. Но в началото трябва да го изтренираме по този начин, за да може после умът ни да е по-подреден, когато го правим на ум. Правиме нещата подробно, докато ги учим, за да може после умът ни да работи по-подредено. Така че вместо от тук директно да дойдеме тук, това, което ние правиме, правиме разширен запис. Умножаваме това по цялото това, т.е.
първи едночлен с целия многочлен, после втория едночлен с целия многочлен, после третия едночлен с целия многочлен и го записваме просто така, както е. Тук реално дори не правиме нещо особено като сметка. Тук просто сме записали какво трябва да стане. Записали сме, че това трябва да умножим по цялото това. После това същото сме го разширили още повече и тук сме записали, че трябва да умножим това по това, това по това, това по това. После това по това, това по това, по това, това по това. И ги записваме тези неща тук. Така. Това по това е това. Това по това е това. Това по това е това. Тук има само записване. Почти няма мислене. Не трябва да смятам. Просто съм записвал. И защото разликата между това и това е много малка и затова не ми трябва много да мисля. После разликата между това и това също е много малка и затова не ми трябва много да мисля. После разликата между това и това е много малка и няма нужда от много мислене. Дори между това и това не е много голяма разликата и няма много мислене и между това и това също не е много голяма разликата. Просто го правя на по-малки стъпки, малко повече трябва да пиша, но го правя на по-малки стъпки, за да мога да си го подреда в главата, за да е по-лесно, за да имам по-малка възможност за грешка и да съм по-сигурен, да имам по-голяма сигурност, че ще стигна до крайния резултат.